Здравейте! Днес ще ви запозная с тази плетка с минималистичен дизайн, което съм кръстила стрелки. Плете се лесно с хлабави бримки, получава се равна и с добра еластичност. Плетката е от 6 реда, по 3 за всяка хоризонтална ивица и по 3 бримки за всяко стълбче. Да започваме. На първият ред сме от лицевата страна. Сваляме крайната бримка. След третата бримка изваждаме дълга диагонална бримка. Изплитаме лицево първата и лицево втората и третата заедно. Повтаряме. Изваждаме дълга бримка. Изплитаме лицево първата, втората и третата за задната стена заедно. Изваждаме дълга бримка. Изплитаме първата, втората и третата заедно. И така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Сваляме крайните бримки и плетем опакови бримки до края на реда. Трети ред от лицевата страна. Плетем само лицеви бримки до края на реда. Четвърти ред от опаковата страна. Преброяваме 3 бримки и дясната кука. С дясната кука изваждаме една дълга, след което изплитаме опаково първата. След което двете заедно опакови. Повтаряме. Дясната игла изважда дълга бримка, изплитаме опаково първата, следващите две заедно опаково. Още веднъж. Една дълга бримка, една опакова, две опакови заедно. Така, четвърти ред от лицевата страна плетем до края на реда лицеви бримки. Шести ред от опаковата страна до края на реда плетем само опакови бримки. В заключение, днес се запознахме с тази плетка с луксозен балансиран дизайн, с която можете да изплетете и официална дреха с по-специална прежда, с малко лурекс или дискретни паетки. Би подхождал и мохер. Подходяща е и за летен памучен вариант. Надявам се да съм ви била полезна. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!